това е преводачката на Ридание и Балада. И първо искам да те попитам как се обвърза с тези книги и с Маги. Аз съм много тясно обвързана, защото бях първият човек, който прочете книгите и в България. Тръпка. Да, и Тръпка, и всички останали. Аз съм редактор преводна литература за издателството, което означава, че пред мен минават всички ръкописи и наистина минават десетки и стотици на седмица. Аз ги чета и от първата страница нещо ми грабва, което друго не. И оттам нататък ги разпределя на други рецензенти, понеже нямам възможност да прочета всичко. Когато прочетох Шивър, Тръпка, казах, тук има нещо, дори няма да завърши, веднага дадох на нашия млад тинейджър рецензент, който казах, че е страхотно. Вече там нататък се задвижих на годината, прочетохме всички нейни книги. В България тя дойде първо с Тръпка и с Купнеш на издателството Книга Фрост, а иначе всъщност нейната първа поредица е Ридание и Балада. И за нас беше логична стъпка. След като купихме поредицата за Книга Фрост, решихме, че ние сме авторите на Маги, т.е. издателите, тези, които трябва да представляват, и купихме и първата и поредица, която се издава от друга издателство, не от Схоластик. И така. Този таен роман, който ще излезе веднага след винаги? Да, значи тя в началото на тази година някъде подписа договор с Схоластика за последната книга за Forever и до още 3, които са обаче не свързани. Те няма да бъдат поредица. 3 самостоятелни отделни книги, от които тя вече стана ясно, че е завършила първата. Тя в нейния си блог пише, че тези книги ще бъдат пак плажове, магични създания, целувки, любов, така че явно ще бъде същия стил, но няма да се поредици. Тя казва поредици, още една поредица Маги Стивълтър, не, нали? Ще е хубаво да прочетем няколко такива самостоятелни, защото вече се понамаляха самостоятелните. Не знам как смяташ, че поредиците с повече ли ти идват или... За сега са добре, обаче вече започват да идват. Хайде още 6 книги. Хайде и те докато излязат всички. Да, нашето издателство като че ли е по-минималистично. Тоест ние предписваме кратки поредици, от по 2-3 книги максимум. Сега между прочим сме взели една книга, за която ще бъде с по-дълга поредица. Прелестни създания, не знам дали се чел. Много е хубаво. Да, благодаря ти, аз съм нейни преводач също. Така ли? Много е хубаво. Много се радвам, че я харесваш. Прелестни създания ще бъде 5 книги, са казали, че ще бъде. Така че тя е най-дългата поредица, която сме направили. Тоест сме взели и започваме да правим. Другите са ни по-кратички и също харесваме цялостни книги. Много да се похваля с една друга книга, която сме взели. Тайна, която ще знаеш. Да. Едната е Мачът, нали, която ще бъде 3 книги също, а другата е Replacement. Replacement е приятелката на Маги, Брена Йованов, която е от македонски произход. Нейният прадядо бил македонец, който отишъл в Щатите. И ние всъщност покрай Маги открихме и Брена. И Replacement е уникална книга. Тя ще бъде само една, поне така са казали за момент. Кога се очаква горе-долу? Replacement може би, тъй като тя първа се подготвя за издателството, може би средата на годината. Няма как преди това ще бъдат първо за винаги на Маги, Прелесния мрак на Маги. Мачът се готвим съвсем за началото, за февруари-март. Тя ще излезе много. Добре, да питам още малко за Ридание и после ще се върнем пак на другите книги. В Ридание и в Балада, там, доколкото разбрах, в Балада повече Джеймс излиза. Да, всъщност Маги, както знаете от Тръпка и Купнеш, обичат да разменят главните действия, които говорят. Да. Едните са или сам говори, или Грейс говори. В Балада и Ридание тя е започнала да прави тази размяна. В Балада главната героиня е... Извинявай. Сега само. Аз ще спира да в Балада главната героиня е Дирдри и тя се влюбва в едно създание в света на феите. Тя си има много добър приятел, който някак така второстепенно. И когато четеш Балада и ти през цялото време си мислиш, любовта на Дирдри към Люк, това Джеймс по-самота наоколо, само им досажда верния приятел, малко е досаден. Аз Джеймс повече го харесвам. Обаче някак си любовта на Люк и... И в един момент тя обаче размества нещата. И Ридание, което е продължение, виждаш същите герои, виждаш тези техните отношения, но друга гледна точка, съм главният герой Джеймс. Той се влюбва в една фея, муза, магично създание, а Дирдри стоят страни някакси и се чуди на къде да тръгне в чувствата си. Ти през цялото време си казваш, понеже си много влюбен в Джеймс и в неговите отношения с Ноала муза, и си казваш, Дирдри няма ли я се махне, какво стане много. Толкова добре представя нещата. Между Люк и Джеймс няма контакт.
Няма, тази не Не, иска кой би избрал? Кой би избрал? Джеймс. Джеймс би избрал. И аз Аз се харесвам, и като говорим за приятели и за образи, които Маги пише, мен ми харесват точно тези верните приятели, на които може да разчиташ чувства за хумор. Искам хората до мен, от мъжки пол да са като тях, да са забавни, да те подкрепят, да знаеш, че винаги рамото им е тук и тя прави такива герои. Между Кол и Сам? Сега, тук малко сложно. Всяко момиче си пам по лъщите момчета, това много харесвам Кол. От друга страна, много ми се иска една такава любовна история, която виждаш и знаеш, че той за тебе е предопределено 50 на 50. Добре, ами тогава като двойка Сам и Грейс или Кол и Изабел? Коя ти е по-интересна в момента да видиш как ще се развива? Може би Изабел и Кол е по-интересна как ще се развие. Сам и Грейс, знам, аз съм сигурна, че те са предопределени за други, така ще бъде. Да. И трябва да бъде. Трябва да имаш най-идеализирана любовна двойка, да си мечташ да бъдеш като тях. Може да са идеал, но да бъдат. А другите някакси повече се идентифицираш с тях. Да. По-нормално ти е твоето отношение да се развие по този начин. Да. Добре, сега. Ще се Чао.